ето, просто ми се таковаше нещо клипа. Ето го дюшека, който ще влезе, но първо да видим как е водата. Ето я водата. Това като цяло е детският басейн, но аз ще съм в детския басейн, защото с телефона не мисля, че е много добре да влизаме там на дълбокото. Защото ако телефона ми потъне, той е тежък е. На мен ми изглежда, аз имам чувството, че ще потъне. Ако го изтръва, като цяло водата ще е добре, хубавичка е. Да грабнем ето този дюшек, който не е наша, е на хотела, просто го взимаме безплатно, защото този хотел е 4-звезден хотел. И сега да отиваме. Както знаете от първият клип казах къде се намира, просто бях изморен и не ми се качваше. Ето сега се качваме на дюшека. Майко, малко ме е страх мене, защото не искам да си изтърва телефона. Чего никой не иска да си изтърве телефона в такъв случай. Така ще стоим близо до стълбите, близо до тези неща, тук, защото не искам да си изгубя телефона. Честно ви казвам, може... Ох, майко. Хора, напишете долу в коментарите дали да си купя GoPro, защото аз като цяло мисля да си купувам, защото като цяло изведнъж рязко ще почна да ходя, изведнъж рязко ще ползвам малко по-такива неща. По-късно, когато напрегна, ще видите. Добре, движим се по ръба на басейна, защото хора, вече ви го казах, не искам да си изгубя телефона. Тук е 90 метра. Добре. Айде сега да отидем ето там. Една минута. Да отидем ето там, където пише колко е дълбоко. Сега, майко, далеч сме от това. Супер, хланахме се. Сега вървим. Страх ме, наистина не искам да ми падне телефона. Но го правя за вас. Това хора го правя специално на вас, за да ви е интересно, защото правим луди приключения, които не трябва да се правят, но аз ги правя, защото не съм луд, просто защото ми е забавно. Не питайте защо ми е забавно да си таковам телефона във водата. Не искам никой да пита. Ако пита, някой няма да му отговарям на коментарите и без това няма да отговарям, защото съм заед с тази почивка. Скарваме с крака малко да ме избута напред, че тук нещата ужасно зле станаха. Стълбите. Окей. Ето минахме стълбите. Сега да отиваме. Ето. Движиме се. Напред и там, ако виждате тези хора, които виждат една минута. Ето там пише. Сега ще се докопаме там хора. Добре. Като сменяме ръцете хора. Защото сега не е удобно никак. Честно, ето. Вижте колко е хубаво на палмички. Ето, много яко. Ето хора, стигнахме. Сега ще ви покажа. Ето. Сега ще сложа крака тук да не тръгнем назад, макар че е банално. Ето. Хора, слизаме от дюшека. Хора, слязохме от дюшека. И ето, както видите, 90 е този басейн. От тук става дълбоко и натам са 2 метра или натам, не знам. Сега, приятели, ще оставиме дюшека и ще ви покажа едно нещо, което едва ли сте знаели, което май го видяхте, ако съм показал или не съм показал. Ето, имаме при ето тази гъбка и там. Ето тази гъбка и там. Отиваме сега там. Като цяло мисля да си купя GoPro, защото
Лятото ще снимам. И тук. Абе, хора, знаете ли какво разбрах сега? Че водата отдолу се изкачва и пада долу. Това е много умно, хем не хабят вода. Така цяло бих проверил, но ако имах GoPro, щях да вляза под водата. Ще да е уникално, обаче понеже може да ми взеят такова телефона и не мисля. Да, ето. И хора, до тук беше третата част като цяло. Само ви разпределях из двора. Сега накрая от мен да мине. Сега накрая само ще поплуваме малко в басейна. Не знам как ще стане, но ще измислиме. Все пак влизаме. Когато настъби стълбичките. Като цяло няма да плуваме. Край, обръщаме се, не мога. Не искам да си губя телефона, честно. Искам да живея все още. Докато не си получа брониран телефон или GoPro, бронираният телефон издържа под вода, май. Не знам всъщност. До тук бяхме, а вие не забравяйте да се абонирате и да лайкнете видеята задължително. А от мен това беше. Айде, чао и до нови срещи!